Това предаване се излъчва с помощта на Събуди красотата в себе си с Керитамин Нео. Genesis Nutrition. Хранителни добавки от САЩ. Лимоарт. Ежедневният лукс. Есбери Токс. Една добра защита. Фариформ USA вече в България. Рекламна агенция Емарт. Имам идея. Имам идея. Имам идея. МЛО. По-истинско от това не може. Добре дошли в виртуалния свят на фитнес мафията. Значи днес е сряда, тренировката, която ще направим е за рамене. Ще направим три упражнения, които може да направим в тази зала. Иначе по принцип аз ползвам кабелите за някои от упражненията, но тъй като тук не разполагаме с такива, ще намерим заместител на този уред. Първото упражнение, което правим е вдигане на дъмбели от седеж или раменни преси. Рамото се тренира, аз тренирам рамото по-точно, с леки тежести, като наблягам естествено на чистото изпълнение и е хубаво винаги да има един партньор, който да ви пази отзад. Значи, упражнението е следното. Правим 3 серии по 12 повторения, 10-12 повторения, като понякога може да вземем малко по-тежки дъмбели, за да натоварим мускула по-дълбочина. Сега искам да направим една малко по-тежка серия с 32 кг, като обаче ще имам нужда от Ани да ми помогне. Понеже имам нужда от стимул, тежестта не е никак малка. Да. Така, да изчакам да дойде тогава. Айде, по-добре да виждам. Значи мисля, че стимула е учеваден. Дай, беби. Чакай, не се удара. Айде. Дай. Дай, дай, стеги ръце. Дай. Дай. Не, те не са ми проблема, но отзаде не мога да се облегна за той. Така е трудно. Така, значи това беше първото упражнение. Значи продължаваме с второто упражнение. След малко пак ще извикаме Ани. Само накрая да ни продължим само с Ани без. Накрая може да зарежем тежестите. Искам да добавя, че за по-напредналите, които дълго време тренират, влизането в зала не е задължително. Може да намерите една Ани, с която да поддържате формата си през цялото време, целогодишно като мене. Аз не тренирам вече от няколко години. Второто упражнение, което правя, това е разтваряне с дъмбели за средната част на раунто. Сега ще направим, значи обикновено правя. Тук мога да си позволя да направя малко повече повторения с по-лека тежест. Тук определено тежестта трябва да е малко по-лека. Значи правя 12 повторения. 3 серии по 12 повторения. Значи традиционно правя това упражнение с доста по-леки дъмбели, обаче тъй като Ани днес е тук и стимула е повече от голям, ще опитам да направя упражнението с едни тежички за мен дъмбели. Така, нека да опитаме. Първо да стимулирам. Така, движението е следното. Наклона е леко напред.
последното упражнение за раменете, което правя, това е разтваряне на ръцете с дъмбели за задно рамо. Понеже съм много изтощен от Ани, ще направя това упражнение само като демонстрация. То по принцип и без това според мен трябва да се прави с тежести, които много добре трябва да се контролират, т.е. леки тежести. Затова само демонстративно ще изпълня няколко серии, като от това упражнение също правя. Вече е свършил край. Ще направя травма сега тук с тези тежести. Също правя по 12 повторения. Тя ни много те изтощива. Ние мислехме, че си издържив танцор. Ние мислехме, обаче виждеш, не чува. Когато не му изнася, не чува. Дай! Давай! Още една! И за... И за Ани! Тук мога да правя за утре. Дигай мъртвен, дърпай! О, ес! На вас може да ви изглежда несериозно, но аз тренирам днес на сериозно. И тренировките ми са минимум по един час всеки ден в залата. Това, което правим тук, е начин да ви стимулираме и най-вече да ви накараме да влезете в фитнес залите. Това предаване се излъчва с помощта на Събуди красотата в себе си с Керитамин Нео. Genesis Nutrition – хранителни добавки от САЩ. Лимоарт – ежедневният лукс. Esberitox – една добра защита. Fariform USA вече в България. Рекламна агенция Emart. Имам идея! Имам идея! Имам идея!
МЛО. По-истинско от това не може. Добре дошли в виртуалния свят на фитнес мафията.